Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. След предупреждение за опасно високи температури, стойности от 35 до 38 градуса днес в 7 области в страната, Пловдив, Пазарджик, Благоевград, Кюстендил, Враца, Монтана и Видин, утре броят на областите с код жълто за опасно горещо време се увеличава. Към тези от днес се присъединяват Плевен, Ловеч, Габрово, Велико Търново и Стара Загора. Преди обяд ще бъде слънчево, след обяд над източната половина от страната ще се развива купеста и купестодъждовна облачност и на отделни места ще превали и прегърми. Максималните температури ще бъдат от 30 градуса в североизточните райони на страната до около 39 градуса в югозападна България. Слънчево ще е времето и по Черноморието, в следобедните часове ще се развие купеста облачност, но валежи и гръмотевици се очакват предимно по северното крайбрежие. Ще духа слаб вятър от север-северо-исток. Максималните температури ще са от 26 до 28 градуса, температурата на морската вода е около 20-22 градуса, а вълнението на морето ще бъде слабо. И в планините ще бъде предимно слънчево. След обяд в масивите от Централна и Източна България ще се развива купеста и купестодъждовна облачност. Ще има краткотрайни валежи от дъжд, но дълни места и ще прегърми. Ще духа умерен, по високите и открити части силен северен вятър.